Известният английски учен Дейвид Мордли, преподавател в лондонския Голдсмит коледж, пристигна миналата седмица в София за международната конференция "Границите. Ръководство за употреба". Дейвид Мордли вече няколко десетилетия изследва медиите, а в последно време употребите на новите комуникационни технологии, като мобилния телефон. Приспива ли вниманието ни телевизията, превръща ли ни в пасивни консуматори на значения и образи? С Дейвид Мордли разговаря Юлия Роне. Когато става дума за ритуали, повечето от нас се сещат за отминали времена и племена в далечни земи. Ритуали обаче има и днес, в нашето собствено ежедневие. Един такъв ритуал е гледането на телевизия. Събираме се заедно, за да гледаме матч. А усещането, че много други хора правят същото нещо в същия момент, сплотява общността. Изгражда един въобразен образ на колектива. Зрителите на телевизията имаме собствена митология. Споделени образи, реплики от филми, лица от миналото. Чрез консумирането на медийни форми по общоприет начин, независимо дали това е ритуалното гледане на вечерните новини или сапунените опери, получаваме споделено минало. Всички знаем какво се е случило на героинята в третия епизод на сериала. И сега можем да разберем защо Джорджио има такова изражение на лицето си. Това е митичен процес, символен процес на обединяване на нацията, който се вписва в ежедневните навици, като например да закусваш докато гледаш сутрешния блок. Телевизията обособява частната сфера на дома и публичната сфера на нацията. Но има ли ясни граници между публичното и частното в днешно време? Не доведоха ли реалити форматите до преливане между двете сфери? Проблемите ни със съседите могат да се излъчат по всеки канал, а домашният живот на политиците все по-често става обществено достояние. Големият успех на консервативната партия в британската политика напоследък до голяма степен се дължи на това, че новият си лидер Дейвид Камерън до голяма степен успява да представи себе си като симпатичен човек в домашен контекст. Той пусна камерите да покажат какво прави в кухнята, как се грижи за децата, защото той е модерен, не е старомоден патриот, а симпатяга. Той е един от нас. Това е тип популизъм – да създадеш пленителен образ на самия себе си в домашна обстановка, образ на обикновен човек. Обратното, сегашният премиер Гордън Браун няма тази способност да представи себе си като някой, с когото би излязъл за по едно питие или с когото можеш да си поговориш. Той е ужасно скован и формален. Или пък в своето отчаяние да не изглежда така, прави смехотворни неща. Например, един от неговите съветници преди 2 седмици го посъветва да качи видео в YouTube, за да обяви важна политическа инициатива. Идеята беше той да заобиколи старомодните форми на политика, да се върне директно към младите хора в тяхната медия. Но просто изглеждаше смешно. Беше като риба извън вода. Новите медии са нож с две остриета. Когато политиците ги използват, това може не само да им помогне, но да им навреди. Дейвид Мордли се отнася със скептицизъм към пророците на новата ера в комуникациите. Напуснали сме ерата на лежането пред телевизора. Сега е царството на така наречените активни медии. Само с едно кликване на мишката можем да направим всичко. Но какво всъщност правим? В повечето случаи взимаме най-баналните решения. Проверяваме почтата си по 10 пъти на ден, играем безсмислени игри или просто разглеждаме снимки. Къде е интерактивността? Къде е участието? Според мен е абсурден този контраст между ерата на телевизията, когато имаме огромна маса от пасивни зомбита, които се отпускат и се оставят телевизията да ги хипнотизира, и тази великолепна нова интерактивна ера, в която всички ние седим и правим неща. Сега има форми на телевизия, които са голямо предизвикателство за мозъка. Телевизията не винаги е пасивна медия. И обратно, вижте YouTube. Всъщност там не става дума толкова за създаване на видео. Много малко хора качват клипове. Повечето консумират. И по-лошото е, че те консумират абсолютно същите клипове, свалени от телевизията. Така че тази идея, че сме се пренесли в прекрасна нова демократична ера, е история, която може да бъде разказана само ако се конструира изкупителна жертва, фалшив враг в лицето на старите дни на телевизията и създаването на нелепа представа какво всъщност е телевизията.
Не знам какво е положението при българската телевизия. Предполагам, че е имала предавания, които са вдъхновявали хората и са били обсъждани с дни. В Британия със сигурност имаме такива. Ако човек се беше появил на работа, без да е видял как принцеса Даяна разкрива на живо по телевизията, че знае за изневярата на принц Чарлз, то по-добре този човек да не беше съществувал този ден. Защото това е единственият начин да участваш като гражданин. Интернет донесе със себе си идеята за активността като ценност сама по себе си. Вярваме, че само защото използваме компютър, можем да променим света. Нещата обаче са малко по-сложни. Знаете ли какво казва Анри Матис за картините? Първото нещо, което ти трябва, за да разбереш една картина, е стол. Трябва да й отделиш време. Не е достатъчно да минеш край картината и да й хвърлиш поглед. Отнело е известно време да се направи. Трябва да застанеш пред нея и да й се посветиш. Не е задължително да е физическа активност, може да е интелектуална. В днешно време има абсурдно надценяване на активността. Някои форми на активност са откровено лоша идея, а много от тях са просто безсмислени. Това, че имаме последен модел телефон, не означава, че разговорите, които водим по него, са по-различни от преди. Ако се заслушате в телефонните разговори на хората, те са толкова изтъркани. Къде си? Във влака съм. Малко ще закъснея. Имаме ли картофи за вечеря? Твой ред е да вземеш Джони от детската градина. Толкова са еднакви. Във Втората световна война баща ми е бил в Кралския флот. Бил е разположен в Тринидад и Тобаго и е пътувал насам-натам през Атлантика. Те са имали система. Това е 1942. С телеграмата всеки моряк получавал лист с кодове. Нали разбирате? Номерирани съобщения. Номер 1. Застрелен в крака. Номер 2. Честит рожден ден, мамо. Номер 3. Радвам се да чуя за сватбата ти, сестро. Номер 4. Отпуск. Следващия месец у дома. Всичко, което трябвало да направят, е да заградят номер и съобщението пристигало. Става дума за 1942. С повечето мобилни телефони може да имаме също такъв списък с номера. Ще закъснея с половин час, 1 час, 15 минути. И готово. Революцията, която всички приветстват, не се е случила. Използваме новите технологии по старите начини. Само че малко по-бързо и удобно. Гражданското участие, социалната позиция и демокрацията не могат да са резултат от използването на мобилен телефон или на нови интернет платформи. Революцията винаги започва от най-сложната позната технология – човешкия ум.